Но той отива някъде, той е на границата. Не, никой друг няма се качва. Ето вече Стояне има гифто, има шапки, виж, че ти гифтат хора. За 500 точки е канал. Ти баш с мен това са трохи, това да са твоите. Не е доволен на 500-600 точки, не. Обираш на циганите, като обядат на ОПЕК, да им обираш обилките. Киро не е доволен на 500-600 точки, не. Стой на мястото си. Безпризорно куче. Така много точки. Роузи. Дай да видим Роузи за последно Стояне, да видим Роузи. Роузи бега, много си готина. Да се сърди на майка си и кажи, повече няма се види с мен никога да живо. Повече никога няма се види с тебе, защо? Обещавам го пред 1000 и колко човека и цялата държава. Не ще да слуша Роузи и повече. Ако се види с мен на живо повече някога, направо съм най-големия педал аз. Като се влюбите, това аз усещам, че ще се влюбиш ти с нея. Ще се влюбиш? Не знаеш с кой говориш. Не можеш да дойдеш шатрата на Ахил и да ти звъни едно дебело прасе и ти да си тръгнеш. Тръгвай си, обаче повече няма се. Вовата извъна да си тръгва. Вовата звъна да си тръгва ли, бе? Ох, мамо! Не, страх, че си изгуби кеша. Тя няма представа, че аз имам повече кеш от дебелака. Че съм откраднал марокканския материал от контейнера. Киро, ревнува дебелака, бе. Аз мисля, че това е песен на Мадона. Какво става? Хора, гледайте какво става, братче. Дайте се един момент. Моята тениска някой да не я прибра в сака. Така. Кучко, къде ме това тениска? Толкова хубава беше, а? Дето бях с маска с нея. Не се смея. В сака при мамо тениската, виж, Киро. Кога се излагам, къде ме е тениската? Питам те, ма. Гол. В сака? Казах, с тениска излягах гол. Според мен ти ли ми свърли тениската през прозореца? Виждаш ли тениска някъде? Питам те. Ти беше отзади. Това е Това е тази чука на кола, бе. Крия, бе. Стига, бе, Киро, стига, че... Голф е това, май, голф. Това четвърка ли, бе? Това е седмица 7,5. Виждате сините дрехи. Нейните дрехи. Тя краде тениски, тя кардараш. Защо брънчиш на Андараш? Така. Друго има ли нещо да взима ключа? Киро, малко е гадно някой да звънне на гаджето ти и да кае тръгва. На мен, според мен е много гадно. Тя не ми е гадже първото, което и на мен ми звъннаха и ми казаха гония тая. Момент. Така, ключа на Наско? Да. Той смята, че тя е двоен агент, Киро, и затова я изпраща. Ето ти ключа за Наско. 21 победи, Киро, 21 победи има, гледай го, брат. 21 победи. Това е ключа на Наско, предай му го лично, чакай го по бельо, ако искаш прети нещо, мен ми пука. Да. Той е много голям симпатяга, ще ръга. Да. Давай, братан си, че що случилось? Ще я закараш? Ти руснак ли си? Не, Българин си? българин съм. Добре. Просто говоря. Колко пари искаш да се разберем? Що ма гърват от текста? 108, ветрения път е за Варда тук. Не знам, бе, виж. Ма как не знам, бе, виж се и бати с мен, между другото и си мисля, че съм турист. Решил си евро. Дойдеш им накъсам плакати, казвам ти. Много ма да изразиха и с нощ. Казвам ти, защо пътя е от тука за Варна новия път и ми иска 10 евро отгоре? Една причина ми дай основателна. Защото съм шматка. Давай 130, давай 130. Изкарай Революта QR кода, айде. QR код на Револют плащай. Дайте видят как плащаш на другата, айде. Я мухвай. Да, ще почерни от гей. От гей. Да, пари на мен. Да, и сега идват и почват да ти плащат. Бухалки, куцкаш това. Да, и утре пак ще да ходя до мола. Добре. Тя русичката е много сладка. Общо само и да отидем в мола. Ма ти ще плащаш. Аз ще плащам. Да. Ако ми свършат парите, ще почна и да гърбя. Да. Много го обичам да го правя. Не може ходи. А? Дай. Случки снайп накрая Дай си 2000. QR кода, знаеш как става? Дай ти покажа. Не, аз имам. Имаш ли електронна карта? Каква карта бе, братле? Револют, знаеш кое? Знам какво е революция. Отвори си QR кода, тя да го сканира и да получиш парите. Май не знаеш кое. Не, бе, имам терминал. Къде? Ми дай терминала да доближи Ето го. телефона. Ето го, давай. Потвърждай, доближай терминала. Изкарай Google Wallet. Много е лошо 6000 тамагочи да ти пращат розички и да нямаш пари да търси. Мен ми е малко жал да има, ама какво да го правим? Така му монитори. 1300 евро. Да, таксито е платено. Открадна ли друго Според мен Анна да намахва буквално за нови искане, защото ще я фалира. Няма я, бях с нея. Да, Ана да се пали.
Не ми трябва. Къските за нови искър. Кънките Ана да пали джапанките Почанта за нови някакъв. искат. за нови искър. Добре. Какво да колкам много исках, че ще ме фалира. Ще те направо, ще те стопи всички запаси. Добре. Чао. Оф. Чао, с Богом. Чай, с Богом ми вик! С Богом ми вик! Аривидерчи. Чао, с Богом! Абе, то случи вече един-два пъти да платя, ама сега не знам. Нищо не се плащава. Само е платила, Киро. Чао. Дмитрев, моля ти. Вече няма в нашото кино. Няма е в семейството. Не е вече от фамилията. Киро Тя вече вече не е изверната от това, от холдинга. Коза. Повече няма работа при нас. Има работа само при Бавалиша, с двамата се вмиришат някоя маза. Те, Отново на мъфини. Отново на мъфини. нямах търпение да си тръгне. Сега вече е щастлив нашия. Една грижа е по-малко. Ела тук в туалетната и почва да ви издухаш. Иде сега веднага. Мирише на лайна и някакво гръмна в туалетната. Не бе, стига, почистете туалетната, не трябва да мириш и на сфера. Тя те изгаза, защото си полушал и си педал, аз към тя да ми духне. Имаш цели 22 победи, Стояне. Цели 22 победи. Голима хуя, сега гледай как ги губя. Чао. Тук точно където ме лиши така. Чао, попели. Чао. Киро, иска ти да кажеш нещо, ма ти мълчиш. Затова Ео, ги прави. какво е? Сега съм издуха, има и по-шо включа. Бе, няма тук, бе. Не бе, тук е в кенефа, ти сядаш на кенефа. Ай дай. Че да не мислиш.